Свободна зона с мен Георги Коритаров и честит имен ден на всички елени в ТV Плюс и навсякъде и страната и по света. Започваме да говорим по тема свързана с енергетиката. Ахилесова пета на Европейския съюз ли е енергетиката? Това е тема в рамките на предизборната кампания. Мой гост е кандидат за евродепутат от Християн-демократическата партия, госпожа Росица Кашикова, която е, както е представена, докторант по геополитическо моделиране и асистент на професор Юстус Хаукап в университета на Дюселдорф. А професорът е бивш председател и настоящ член на антимонополната комисия на Германия и съветник на Ангела Меркел по енергетика и монополи, откъдето се прави извода, че един от неговите съветници също разбира и е добре запознат с проблемите на енергетиката. След секунди започваме, а вие може да ни се обаждате, ако желаете, с въпроси и мнения. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря. Предстои гласуване на четвърти поред вод на недоверие срещу правителството, внесен от ГЕРБ. То е в сферата на енергетиката. Има ли според вас основание за такъв вод? Да, има основание. И за мен много прочетах и чух всичко, което ГЕРБ и Реформаторския блок всъщност изтъкват като мотиви, но много от нещата дори не са споменати. Като основен проблем е, че правителството на БСП направи така, че Южен поток вече не е самостоятелен проект, а е част от БЕХ. И Газпром имат право в момента да запорират всички сметки на БЕХ за неизпълнение, на устойки и всичко това, което се случи. Защото по времето на правителството на ГЕРБ беше предвидено Южен поток да е отделен проект. Това не е включено в мотивите им, но също е много важно за мен. А какво основание би имал Газпром да запорира сметки на Българския енергиен холдинг заради Южен поток? При какви обстоятелства би могло да се случи това? Тук е много важно да се отбележи, че поне 3 пъти, като 2 пъти от тях официално още септември месец, както ГЕРБ, така и бившата синя коалиция настояваха този договор, всичко, което е подписано, да бъде представено на българската общественост. Правителството ни отказа достъп до всички параметри, но, например, ние не знаем какво точно е подписано, ние не знаем каква е лихвата. Това бяха въпроси, които им бяха задавани. Затова в момента е много трудно да се каже, но принципно трябва да знаем какво е подписано, за да мога да кажа защо мислите, че въобще Газпром е в позиция да запорира сметки на Българския енергиен холдинг? След като българската страна делегира на комисаря на Европейския комисар по енергетика Гюнтер Йотингер да води преговорите. С други думи, темата и проблемът вече от национални стават европейски. Но господата от БСП направиха това действие преди да бъдат делегирани правата, защото действието се развива в септември, октомври, ноември. И какво следва от това? От това първо трябва да видим дали изобщо ще се стигне до изпълняването на проекта. Трябва да видим какво точно са подписали, защото до момента, в който ние не знаем какво е подписано и какво не е подписано, не мога да дам никаква оценка. Сега, наясно ли сте този проект Южен поток, в случай, че на равнище Европейски съюз се вземе решение да не бъде реализиран, ще донесе ли щети и санкции срещу България? Възможно. Защо? Защото ние не знаем какво точно в момента е подписано, а този проект е част от БЕХ. Какво точно значи част от БЕХ, от Българския енергиен холдинг? Значи, че Газпром може да запорира активите на БЕХ. Обвързани ли сме ние като страна по-дълбоко и по-плътно с този проект, отколкото е нормално? БЕХ стои с всичките си активи зад Южен поток. Това проблем на правителството на БСП и ДПС ли е, т.е. на правителството на Орешарски? Не, те ли са го създали?
Да. Или това е продължение на една политика и философия, развита от правителството на ГЕРБ, по чието време е подписано крайно инвестиционно споразумение за строителството на Южен поток. Това крайно инвестиционно споразумение Южен поток е бил отделен проект, докато правителството на БСП е променило параграфи, е променило самото споразумение. Но специалисти твърдят, че когато има предварително подписано крайно инвестиционно споразумение, то вече е достатъчно обвързващо, така че при неизпълнение на проекта българската страна да плаща компенсации или да бъде санкционирана. Така ли е? Това е така, но в момента проблемът е още по-голям. Ама ако това е така, защо ГЕРБ са подписали крайно инвестиционно споразумение, без това да е било необходимо към момента, към онзи период, когато са водени разговорите? Първо, не съм адвокат на ГЕРБ. Но когато ГЕРБ са подписвали това споразумение, е било много преди кризата в Украйна да започне. И при условие, че господин Борисов е знаел, че ще бъде, че имаме находища, всъщност две, едното е в Аспарухово, другото е в Терес и че ще бъде използван трети енергиен пакет. Това е било едно от условията, при които Борисов Но какво сме търсили да постигнем с подписване на крайно инвестиционно споразумение? Крайно инвестиционно споразумение, за което бива прилаган трети енергиен пакет, щеше да доведе до това, че България можеше да използва 50% от целия капацитет на тръбите и да изнася собствения си газ. В дадения момент е било адекватно решението. Адекватно мислите, че е било? В дадения момент. Но то ни обвързва да реализираме проекта. В дадения момент ни е обвързало и ние сме постъпили. Според мен това беше единствената национална... това беше едно от национално отговорните решения на дадено национално отговорно решение без дълновидност, която да предвижда, че може да възникне криза. Вие бяхте ли предвидил кризата в Украйна? И кой можеше да я предвиди? Всеки добър политически анализатор би могъл да я предвиди. Всеки човек, който не е сляпо обвързан и просмукан от руски, мафиотски, икономически и други интереси, би могъл да се държи по-дистанцирано. За мен се случи не е така. Аз самата не вярвах, че ще се стигне до анексирането на Крим. Аз не вярвах, че след Втората световна война държава ще си позволи да наруши международното право, защото да не забравяме, че 1994 година точно Русия, Щатите и Великобритания гарантираха териториалната цялост на Украйна, за да предаде тя своето ядрено оръжие. Чудесно. Ето, вие лично, в лично качество не сте вярвала, че ще се стигне до анексирането на Крим. В случая вие сте кандидат за евродепутат от Християн-демократическа партия. Според вас, какви обстоятелства трябва да възникнат, за да стане наистина възможно реализирането на проекта Южен поток? Към момента е най-добре Южен поток до изясняване на обстановката да се спре. На коя обстановка? В момента Русия, както знаете, и се налагат санкции и Русия не реагира на тези санкции. Те не дават желания резултат. Русия не става по-сговорчива и не преговаря. Така че в момента да се реализира Южен поток би било пълна лудост. Трябва да се изчака за момента. Какъв резултат трябва да се постигне, за да се реализира Южен поток? Вижте. Според вас? В момента е много да са важни две неща. В Украйна се създават настроения, които могат да провокират радикализирането на протеста, защото от една страна Великобритания, като членка на Европейския съюз, от друга страна САЩ, като членка на НАТО, гарантираха териториалната и цялост. И Русия също, като страна по този договор. Но в момента тя е агресора, така че за нея не говоря. Но прочетах някои изказвания на народни представители в Радата, те наистина се чувстват изоставени. И само полския министър-председател им предложи в случая помощ, както става дума за войските, които той предложи да бъдат изградени в граничните райони и да се
на двете държави. Съвместните полско-украински да, войски. точно за тях говоря. И естествено енергийния съюз. Когато Германия, Франция и всички по-големи държави, редно с тях и България, започнат дейно и ефективно да работят по организирането на Европейския енергиен съюз, тогава е време да се постави въпроса за Южен поток. За сега Чакайте. Има нещо простичко като условие, което искам вие да го назовете. Да. Реализирането на Южен поток преминава ли през задължително условие, което Русия трябва да изпълни? Естествено, че какво е то? Спиране на радикализацията, която Русия предизвиква в Украйна. И друго? Какво имате предвид? Ами ето, вие го казахте преди малко. Русия е агресор. Да. Тя анексира територия, принадлежаща на чужда държава. Трябва ли да стане така, да се създадат предпоставки, че за да има въобще проект като Южен поток, Русия да бъде принудена да се откаже от анексията и да възстанови украинския суверенитет върху Крим? Украинския суверенитет върху Крим не съм оптимист, че може да бъде възстановен. Ако не бъде възстановен, как мислите една демократична Европа да прави енергиен проект като Южен поток с държава агресор? А как мислите една обединена Европа да купува газ от държава агресор? Точно това ви питам. Следователно тук или говорим за необходимостта от много остро, принципно поведение, което включва в обема на санкции срещу Русия спирането на проекта Южен поток и отказ от руски газ, или говорим за една съвременна технологична разновидност на морала от времето на Мюнхенското съглашение от 1938 година? За момента правилното е наистина Южен поток да бъде замразен, но за да се говори за възстановяване на Крим отново да бъде част от Украйна, точно в дадения момент е твърде рано. Русия първо трябва да седне на масата с преговори. Ние сме много далече от този момент, в който може да преговаряме дори с Русия, независимо дали ще бъде възстановен Крим на Украйна или ще бъде направена независима република. Каква независима република, когато те си го присвоиха и той е официална част от Руската федерация? Дали ще бъде независима република, дори това означава отказ от руски суверенитет над Крим. Да. Могат ли да бъдат принудени? И защо никой в Европа не говори, включително и християн-демокрацията, за това, че Русия трябва да върне Крим на украинците и че това е едно от условията за каквото и да е партньорство? Всъщност, християн-демократите в Европа в лицето на госпожа Меркел се опитаха да говорят с Путин. Но Путин не е седнал на масата за преговори, което води до това, че санкциите за момента са недостатъчни и не дават резултатите, които искаме. Защо тогава не са склонни за по-силни санкции? Ето, аз също съм за по-силни санкции, защото в момента бива санкционирани само хората, които смятаме за персонално отговорни за анексирането на Крим. И санкциите са такива, че засягат скритите им в западните банки пари. Нито повече, нито по-малко. Да, аз съм за налагането на друг тип санкции. Зрителски интерес. Нека да чуем въпросът и ще продължим. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Аз мисля, че Крим просто трябва да бъде отписан, случай е ясен. Русия никога няма да го върне. Второ, Южен поток ще стане, защото той е необходим и на България, и на други страни. Само да припомня, че Италия го обяви за приоритет. ОМВ преди няколко дена подписа договор с Газпром за построяването му на австрийска територия. ОМВ е един гигант. Това не е случайна фирмичка. Така че просто, що се отнася до морала, значи първо нека Германия да обясни своя морал, защото в момента купува газ от агресор. Това е единствената държава в Европейския съюз, при това най-голяма като икономика и население, която има директна газова връзка с Русия. Но гледам, че не се отказва от газа. Иначе приказките на Йотингер и другите са много големи. Така че това е. Благодаря. Добре, благодаря ви. Още един зрител ни очаква. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Във вашето предаване, като есенция на целия разговор, виждам думата диверсификация.
тази диверсификация, която на България е нужна, както се казваше на времето, като слънцето и въздуха за всяко живо същество, това момиченце не я познава и няма представа. Защото нито Южен поток, нито това през Румъния не може да бъде с сила взето. Ако Русия реши да ни подаде нещо, ще ни го подаде. Ако Русия реши слагам край, толкова и няма да имаме никакъв газ. Ето в този смисъл предишното правителство и по-предишното правителство фактически думата диверсификация се играеха с нея като топчето за пинг-понг. И през цялото това време са имали в главата си една единствена мисъл – да се останем с една възможност към Русия, за да можем тя да ни върти чивията, когато и както се иска. Не говорете за мюнхенските споразумения с това момиче, защото ще го вкарате да се върне при баща си или в детската градина. Добре, благодаря ви. Ами да взема отношение за диверсификацията. Подред ще вземете отношение, разбира се, и за диверсификацията, но първият зрител формулира доста песимистична теза. Крим трябва да бъде отписан, Южен поток ще стане. Как точно си го представяте, например, вие това? Крим не може да бъде отписан. Следователно трябва да продължи борбата да се възстанови украинския суверенитет върху Крим. Но в такива процеси в 21 век те не се извършват с военна сила, те се извършват на ниво икономическа. Войната в случая ще е икономическа. Следователно, за да бъде Крим реабилитиран като украинска територия, трябва да бъде замразен Южен поток до тогава, докато не се реши казуса Крим. Точно така. И искам да отбележа, сега не мога да се сетя точно за каква поръчка ставаше дума, но госпожа Меркел отказа поръчка на руска фирма в Германия. Мисля, че ставаше дума за сателити на стойност 990 милиона. Това беше преди месец и половина. Защото някой каза, че Германия трябва да си преразгледа отношението към Русия. Да, руския газ за момента бива изкупуван, но не съм съгласна, че трябва да сервилничим на Русия, защото тяхната икономика в крайна сметка се дължи само единствено на износа на природни ресурси. Добре, те ще ни спрат кранчето, но щатите завършват строежа на терминала за втечнен газ към Полша до година, нали така? Интерконектните връзки също се изграждат бавно и постепенно, така че аз не смятам, че трябва да се сервилничим на Русия. Може би вие сте... Закъсняхме, да, това е вярно. Идеи за създаване на Европейски енергиен съюз имаше много по-рано, но те бяха оставени винаги на заден план. Сега полския министър-председател ги изведе пак на преден план и показва, че всъщност няма малки държави, има малки политици. Това е представител на Християн-демократическата партия. Няма да коментирам какви са шансовете на тази партия да излъчи евродепутат, но не мога да отбележа, че това говорене, което чуваме, може би така в най-високата степен на онова желано говорене, което може би сега се чува за първи път и което е говорене на истинско европейско самочувствие и достоинство. И комай за първи път чуваме израза от кандидат за евродепутат: няма и не искаме, не бива да сервилничим на Русия. Никой друг не го е казвал. Така че отбележете си го, когато размишлявате какво да правите на 25-ти. Уважавам руския народ, но руските бизнесмени, руската олигархия и руското правителство трябва да се свикнат с мисълта, че България вече е европейска държава. Когато правят бизнес в България, те трябва да е по европейски стандарт. И с всички други страни. Но към нас винаги имат някакси по-друго отношение. Така или иначе, впечатляващото е, че имате смелостта и откритостта да говорите точно по начина, по който хора, които искат да бъдат в един силен и самостоятелен Европейски съюз, би трябвало да говорят. От тук обаче да отидем към това, което ви провокира. Не знаете какво е диверсификация или? Как няма да знам какво е диверсификация?
Това го знам още от 6-та си годинка, но това е една друга тема. От 6 годишни знаете какво е диверсификация? Майка ми и баща ми са инженери, майка ми има 3 висши образования и дисертация, като третото е мениджмънт, била общински съветник в един по-малък на 6 години как произнасяхте думата диверсификация? Много добре. Имах навика да присъствам на всички събирания на общинските съвети под масата. Така че като от дете се занимавам с такива неща. И как звучеше диверсификация? Диверсификация. Аз мога да говоря с сложни думи и съм много добър математик. А какво знаехте на 6 години за диверсификацията? Знам също, което може би знаят голяма част от българите и в момента. Това значи да имаме различни източници в момента, за които да вършат диверсификация. В крайна сметка значи различни пътища за достигане на една и съща цел. Защото тук като че ли има един или двусмислица, или някакъв капан. Говори се за диверсификация на доставките на газ за България. С други думи, да не са само руски. Затова казах за терминал. Обаче, когато говорим за Южен поток, той е също руски. Той е руски, а това, че от един момент вече в българското пространство през тръбите би започнало да тече български газ, това се обяснява като диверсификация. Не, това е обаче това не е пакет. Слушах обяснение на бившия премиер. Бившия премиер, аз питах на един дебат в БНТ. Това не е диверсификация. Да, естествено, че не е. Диверсификацията е различни източници. Значи няма. Южен поток във вида, в който ни се предлага. Това е диверсификация на техническия път, но не и на източник. Говорим за източник. Това не е диверсификация. И нито правителството на ГЕРБ, нито което и да е друго досега е работило и подписвало нещо, свързано с диверсификация на източниците на газ. Нали така? Да. Какво е вашето обяснение? Защо не са го направили? Обяснението ми е всъщност защо никой не позволи проучванията в Черно море преди Борисов. Защо всички ги е страх? А защо ги е страх? От руснаците ли ги е страх? Знаете ли защо паметника на Стамболов, само че не мога да... Има един паметник в центъра на София на Стамболов, който е с разсечена глава. Да. Легендата разказва, че мултигруп са го финансирали, за да може българските политици да знаят как завършват тези от тях, които се изправят срещу Русия. Това се отнася само за политици, нали? Да. За журналисти не се отнася. Господин Путин има доста твърд подход към повечето от тях. Добре. Не го познавам лично. Обаче, от тук какво следва? Че цялата политика до сега по тази тема е водена страхливо, сервилно към Русия, независимо от характера на управлението. Да, точно така. Затова последно казах, че енергийният съюз е много важен, защото ще отслаби интереса руснаците да си купуват партии и политици в България. Видяло се, че за 25 години като народ не можахме да изберем такива, които да не се подават на подобни стимули от руска страна. Тогава, ако се върнем конкретно към заглавието на темата, оказва се, че енергетиката би могла да се възприема като ахилесова пета на Европейския съюз, не сама по себе си като енергетика, а заради сервилното отношение към Русия. Също вярно. За закъснялото изграждане на енергийния ни съюз, за закъснялото изграждане на този терминал, който щатите пускат към Полша, защото може да не е много, но е нещо. Още нещо казаха, какво ще правим, ако ни спрат газта. Но Франция се готви да затвори 20 ядрени реактора в момента, така че дори да ни спрат газта, Русия няма с какво друго да захранва икономиката си. Това е факт. Ако преплетем това като тема, по което говорим за енергетиката, с това, което е ваша бъдеща специалност, докторант по геополитическо моделиране, този тип зависимости на Европа енергийни от Русия, по какъв начин биха премоделирали в геополитическо отношение Европейския съюз? Вижте какво... Превръщат ли го в някакво
его на Русия? Естествено. Вижте какво става с България. В крайна сметка руското влияние тук е много силно. А когато се гласуваха санкциите за Русия, нашите искаха да налагат вето. Що за глупост е това? И на всичкото отгоре се слага на преден план българския туризъм. А прибавената стойност на българския туризъм към брутния вътрешен продукт на държавата е съизмерим, дори е малко по-малко от парите, които българските емигранти кеш пращат в България. Но от тяхната сигурност и мира в Европа беше поставен като по-ниска ценност от туристите ни, от които се твърди, че са руски. Мира в Европа беше поставен като по-ниска ценност от сегашното не просто управление, от сегашната политическа класа, като колективен субект. Да. Още едно нещо, по което Росица Кашикова е първият кандидат за евродепутат, който говори по този начин. Обръщайки внимание, че с подобно поведение ценността мир в Европа се поставя много по-ниско от конюнктурата да спечелиш определено количество повече туристи. Защо се получава това? И ето това е нишката, която правя като аналогия с Мюнхенските съглашения от 1938 година, когато демократична Европа, може би дори в кавички или без кавички, прави компромиса с Хитлер само и само да си осигури просперитет. Вместо това получава война. Да. Всъщност, да. Може да си говорим много на тема история, това е вярно. И за говорим за пример, говорим за сега, не за тогава. И за начина, по който Хитлер изобщо е дошъл на власт, защото е имал варианти да не дойде. Сигурно. Но това е друга тема. Говорим за това, че в момента грешката се повтаря. Икономическата изгода, конюнктурата и сервилността доминират над принципността. Да, точно така е. Какво ще направите вие, ако влезете в Европарламента, за да стане мирът в Европа водеща ценност? И какво ще направя, за да бъде мирът в Европа водеща ценност и в България? Защото повече, аз ви казах, Меркел отказа 990 милиона поръчка. Еднолично забрани. Да, тя отказа. Ставаше дума за почти 1 милиард. Тук това нямаше да се случи, нали разбирате? Но затова казвам, че България в момента е проблема, а не Европа като цяло. Европа като цяло е и ценностен съюз. С други думи, вие ако станете европейски депутат, ще работите за разширяване и задълбочаване на санкциите срещу Русия. Да. И за спиране на Южен поток, докато Крим не бъде върнат на Украйна. Така ли ще бъде? Разпознаваемо ли е това говорене за българите според вас? Като им говорите така, какво си мислят? Освен мен, колко души биха гласували за вас? Ние сме единствената партия, която всъщност имаше позиция за Украйна, която беше твърда. И много от хората всъщност ни казаха, че са на нашето мнение. Но има и един страх от това да кажеш, да го изречеш на глас, дори защото пропагандата, която идва от Русия, е много силна. Кое идва? Пропагандата. Какво страшно има в пропагандата? Какво страшно има? Всъщност Християн-демократическата партия на България спря клипа на Атака, в който православието беше противопоставено на евроатлантическите ценности. Това беше чиста пропаганда. Вярно е, че по ваше писмо беше спрян този клип. Това е така. Защо едни ограничени либерални течения бяха представени като евроатлантически ценности? Защо никой не каза, че това са идеи на либералите, които в България са представени от ДПС, Антония Първанова НДСВ, Илияна Гаева и може би господин Бареков, ние не знаем ляв ли е, десен ли е. Според един депутат от ГЕРБ, Даниел Георгиев, Бареков бил десен, поради което въпросният депутат отишъл в Бургас да му стисне ръката. Така че ако ГЕРБ мисли така за Бареков, значи тогава вие какво би трябвало да мислите за ГЕРБ? По-добре да не отговарям на този въпрос, но не вярвам, че това е мнението на една партия, членка на Европейската народна партия. Добре, благодаря ви много за това участие. Това беше Росица Кашикова. Задълбочаване на санкциите срещу Русия, разширяване на тези санкции, защото мирът в Европа е
най-висшата ценност, много по-висша отколкото туризма и икономическите изгоди. Замразяване на Южен поток, докато Русия не върне Крим на Украйна. И изобщо принципи и ценности над конюнктурата. Това бяха посланията на този кандидат за европейски депутат Росица Кашикова. След няколко минути за реклама отиваме към друга тема за филмите за съвременното село с моя колега Иван Такев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.